Няма да не стигнат метри, но... Дало се е завдел пушката тоя път. Браво! Браво! Майка и оттам да се връщам. Там е... Ще пробвам да.
Ето е голям трудност, е въпросът. Да, всички. Това му е трети път, май. Да, в комитета близо напред се бърха, но уж където нямаше. Направо ги разби. Това е жопката. Това е жопката. Те оттам стигнаха двата. Ало. Няма, има още. Има по 5-6 човека от пътя. Срещу нас. Там няма да го пи. Браво, Сашко. Стропам по лаварините тук. Да, не. А там долу, долу. Не е по срещу нас. Лошо е тук. Много рано ги тръгват. Перо и в ухото. Не, не, аз го направя в ухото, тук не е правилно. И тук отзад на тела. За кое? Убийш команда. Перо. Не ми разбрах, че искам за гуша да е пак пак. Сашо е 13. Ние 14-ти е той. И лошо.
Аре, бе, Фарче, коментирай. Не си видял ветренски, ветренски. Моето гледаме най-добре от машина. Ей! Ти си оператор, кажи. Не мога да коментирам на председател от Туровец. Си вземе кучето. Не, два фазана. Прави се, добре, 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 добре